Просто хора, скъпи, ние ще играме Legacy for Discord. Това е една мини игричка. Не е мини игричка, онлайн е. Виж, синко, любовта не бива да се омаловажава. Тя изгаря сърцето ти, довършва го незабележимо. Преживя тежки дни. Очевидно и това момичето обича. Там. Може да се сдобрите. Ако не стане хубаво, много по-лесните. Може би Това моят облечен гейм. Давай там. Много хора. Давай, каш. О, хора. Open. Дадеме open my. Не. Трябва я. О, седим хубаво. Гонете ни. Ръчете ви вече не моля. Към. добре ли си? Денис отведоха майка ми. Какво? Веднага идвам. Аз трябва да го взема това. Вече трябва да го защитя това. Вече стане това. Те не го унищожават, аз трябва да се предпазвам. След малко ще излезе на до тогава ще изчакате тук. Може ли да се обади на адвоката си? Нека се обади. Благодаря. Джавон Макс. Спокойно, скъпа. Спокойно. Дилара. Всичко ще уреди. Чуваш ли? Спокойно, не се тревожи. Здравейте, комисар. Аз съм Илтър Малтон, адвокат на госпожа Дилара. Може ли да се види с клиентката си за няколко минути? Заведи ги в първата зала. Нека говорят там. Благодаря. Заповядайте, тук може да поговорим. След малко полицай ще дойде да ви разпише. Ура! Служиха на още изпратих му стотици съобщения, все още не се обадила. Няма значение. Хайде, Дилара, разкажи. Какво се случи? Обвиняват ме в опит за убийство на Джандан. Не съм тя. Дилара. Джандан е била простена. Какво говориш, Джандан? Кога? Кой го е направил? Не знам. Нищо не знам. Знам единствено, че в момента е в болница от операция. Състоянието й било критично. Дилара, според обвинението, Пари. Остава. по обяд си отишла в дома на Джандан и си я заплашила. Там. Вярно ли? Дилара, вярно ли? Звънях на татко. Звънях на Озалев. Звънях на дядо. Никой не отговаря. Не мога да се свържа с никого. Какво ще правя? Спокойно, аз дойдох. До теб само спокойно. Успокой се. Ще мине. Това беше там. Спокойно. Не, не, бичес. Не. Да тръгваме веднага. Все така. Допалто. Цяло мраза. Други гани мрете.
Просто съм с броня, който ходят някъде. Нали се обикнал дома? Исках да те изненадам. Най-готино такова си ползвате аутофишт. Добре си направила. Изпускат само меле. Меле. Кажи за какво да пиеш. Ей. Много ти благодаря за всичко това. Събудих сутрин и никога не гледах на живота с надежда, с каквато и да било сила. Благодарение на теб, щом се събудих, ще бъдеш желание. Не, дай ми го чупиш, като ти не кажа, че ще умреш. Яка любов е ново начало. Какъв смисъл? Трябва да имаш добра мотивация, за да я преживееш отново. Ами за механик обажда ли? Давай, умри, мре, Как такова. колото бях в колата. Благодарение на теб отново започнах да живея. Как така? Започнах отново да живея. Сякаш се върнах в младежките си години. Хубаво е. Наистина е хубаво. Не е правилно за тези неща. Кълна се чуях. Един постоянен стрес. Постоянна сериозност. Бизнесмен. И какво е това? Аз не спомням ти звезди. Авито звучи артистите Елена Русинова, Ася Рачева, София Джемджиева, Даниел Цочев, Александър Горов. Мадина. Преводач Много Мадина. То режисьор Петър Много Шаш. си обича. Режисьор на доблажа Мария Аркева. Тящо. Студио Медия. О, скоро стигнем до... Ще се скачу малко нагоре. Тук се вие. Обича си, виж какъв съм готин. Не искам да споменя ръжето. Не, обича си. Да споменя ръжето. Някой отива. Уж космично отива. Ой, мать, разходка часи. Той е елит. Не е хубаво. Какви стали глупави. Вакао. Че съм много, бе. Тук си трябва да си ползват пауъри, не, бе. В мразата с пантера глупо. Сега са 12.
Roast Battle. Детка, ела ми, бе. Първо ще започна с ето с Power Punch. Чуй се. Мога правим много неща, но ти няма ми чушка си цялчето. И това ще се случи салат. И това ще се случи с тебе. Че тебе, бе. И аз си включим леса. Леса, какво става? Леса. Леса. Не фалтото си го обичам, само дето е спамцерат ми е тъпото. Стопалото. Виж бе, дяка. Комбото. Топа не мога с него си правя комбо. Не се получава. Добре. Сякаш в главата ми се блъска една и съща нота. Една постоянна мисъл, която ме измъчва. Свързана е Пауъри нещо ми с бъде. историте. Сега разбирам какво те измъчваше онзи ден. Имаше огризения, защото си го мамил. Не започвай пак. Не, бе, Карлота. Удовито ти няма доверие, разкрила някакви неща. Мисля, да беше тук мисля, така поръчах с мен. Ще си видим следващия клип. Да не споменаме. Ще да си тия неща. Ти каза истината.